позитивни емоции, взирайки титулата, която ще бъде връчена на отбора на Лудогорец. Начало на срещата. Георги Деременджиев сподели, че в двубоя с Черно море изискване. Само да видим това изпълнение обаче, което завършва с попадение за състава на Лудогорец. В деветата минута Руан Крус със страхотен изстрел от далечно разстояние успява да открие резултата. А Мартин Луков нямаше какво да направи в тази ситуация. Ето че още първата добра възможност открила се пред играчите на Георги Деременджиев завършва с точно изпълнение и с попадение във вратата на съперника. Тринайсти гол от началото на сезона в ФБ Лига за Руан Крус. По този начин той излиза еднолично на лидерската позиция в надпреварата между футболистите, който днес не успя да увеличи голвата със сметка в домакинството на Левски. Руан Крус може да погледне към голмайсторския приз в елита на България през този сезон. Сон сега с центриране към Крус. 2-0 за Лудогорец. В рамките на няколко минути бразилецът на два пъти успява да се разпише във вратата на Локомотив Пловдив. И дали няма да има още една награда за отбора на Лудогорец, макар и индивидуална такава. На този двубой стигна до късен успех срещу Крумовград. Видим обаче ново нападение за Лудогорец. Рик Джонатан, технично изпълнение от Рик Джонатан. Опасността продължава. Пиотровски. Ще стреля Пиотровски. Ударът му е блокиран от Хорхе Сегура. Трябва да отбележим, че ако се става на Ботев Пловдив бъде на тази позиция, а то осмия ще играе решаващ бараж. Сега още една възможност за Лудогорец обаче. Рик Джонатан с изстрел над вратата. За случващото се на терена, което му позволява да не само да бележи, но и да асистира на своите съотборници. Сон, топката стига до Рик Джонатан. Хват во дуа с възможност. 3-0 за Лудогорец. Ето че играча с номер 9 също попада сред голмайсторите. Хубавата комбинация за разградчани завършва с трето попадение във вратата на Мартин Луков. И ситуацията за Локомотив Пловдив става все по-тежка и по-тежка.